категорична победа на Корнелия Нинова за председател на БСП. БСП организира едни показни избори, които могат да бъдат еталони за националните избори. Великобритания възобнови тестовете за ваксината срещу COVID-19. Стотици вярващи се отправиха към Кръстова гора в навечерието на православния празник Въздвижение на Светия Кръст. Добър ден! Това са обедните новини по света и у нас. Корнелия Нинова спечели убедително първите в историята на БСП вътрешно партийни избори. Тя получава над 80% подкрепа от привържениците на социалистите. Така, Нинова остава начело на БСП за следващите 4 години. Още за вота ще разберем сега от Вера Александрова. Здравей, Вера! Добър ден! Наистина сериозна победа на Корнелия Нинова в първия пряк вот за лидер на БСП. Въведените първоначално данни показват, че Корнелия Нинова е събрала 81,5% от гласовете на избирателите. Нейният основен опонент, Кирил Добрев, събира подкрепата на 14,9% от социалистите. Висока е и избирателната активност, тя е 67,1%. Каква е оценката на червената ЦИК за организацията и провеждането на изборите? Чуйте от нейният председател. Изборът за председател на БСП беше честен. Централната комисия за провеждане на избора създаде равни условия за всички кандидати. Всички кандидати имаха право да регистрират застъпници във всяка избирателна секция, което беше и факт. И най-важното, изборите бяха и прозрачни за медиите. Всеки можеше да наблюдава изборния процес без ограничения. Емил Войнов потвърди, че във вчерашния ден са получавали сигнали за нарушения и проблеми, но заяви, че те не са достатъчно сериозни, за да окажат влияние върху резултата от вота. Благодаря ти, Вера Александрова, за победата на Корнелия Нинова на вътрешнопартийните избори на БСП. Президентът Росен Плевнелиев поздрави новоизбраният лидер на БСП. В предаването денят започва с Георги Любенов. Той коментира също, че според него президентът Румен Радев отказва да бъде обединител на нацията и, искайки оставката на правителството, нарушава Конституцията. Плевнелиев заяви, че е против предсрочни парламентарни избори. Честито, разбира се, на новоизбрания лидер на Българската социалистическа партия. Хубаво е тия сблъсъци да бъдат на идейна основа, но е хубаво и да се дават решения. Защото днес ние не сме чули нищо от Българската социалистическа партия, още повече от техния президент Румен Радев, който постоянно повтаря първо оставки, пък после ще видим какво ще правим. Не е честно към обикновения човек. Няма сериозно пострадали футболисти и треньори от Баласица Петрич, чийто автобус късно с нощи катастрофира на автомагистрала Тракия. За инцидента ви разказахме в късната емисия посвета у нас. Автобусът излиза извън магистралата, след като шофьорът внезапно умира зад волана. Той обаче в последния момент успява да спре така, че да спаси живота на хората в автобуса. Какво разказват за инцидента днес в Петрич, ще ни разкаже сега Йорданка Бакалска. Здравей! Йорданка, чуваме ли се? Йорданка? Колеги, не чувам ефира. Ще се върнем след малко отново при Йорданка Бакалска. Късно с нощи освободиха от ареста шофьора на тира, който вчера се вряза в паркирана кола в Горно Оряховското село Драганово и уби 44-годишен мъж. Разследването на причините за тежки инцидент продължава. Мъжът, който е управлявал камиона с варненска регистрация, беше задържан за разпит с полицейска мярка до 24 часа. По случая е образувано досъдебно производство, но все още няма повдигнато обвинение. Състоянието на 51-годишния мъж, който пострада при катастрофата, е стабилно.
окончателно е ликвидиран пожара в склад на мебелно предприятие в индустриалната зона на Ямбол. През нощта и рано тази сутрин огнеборците са потушили последните тлеещи огнища в склада, а най-вероятната причина за пламването на огъня е човешка небрежност при ремонт и боравене с електрически инструменти. В близост до лесно запалими материали, а в изгорялото помещение са били складирани донапрен, вата и лепила. Районът на пожара все още е отцепен. На място започват процесуално следствени действия и огледи, за да се изясни откъде е тръгнал пожара. Заключенията ще бъдат предадени на прокуратурата. Сега отново се връщаме към Петрич и Йорданка Бакалска с подробности за снощния инцидент на автомагистрала Тракия. Здравей, Йорданка, чуваме ли се сега? Добър ден, вече връзката е доста по-добра. Предполага се, че причината довела до смъртта на шофьора е това, че той е получил инфаркт. Мъжът е бил дълги години професионален шофьор, също така и сред феновете на футболен клуб Беласица. Футболистите късноснощи са извозени до град Петрич, където са посрещнати от близките и от фенове. Оказана е медицинска помощ, извършен е и преглед от специалисти. Какво е състоянието им? Ще ни каже управителят на футболен клуб Беласица, който е тук до мен, Иван Златински. Господин Златински, вие сте също бил в автобуса, свидетел сте пряк на инцидента. Разкажете набързо какво се случи най-вече, какво е състоянието на футболистите към настоящия момент. Първо, моите съболезнования към загинали шофьор и от името на футболен клуб и всички работещи в него. Значи състоянието на футболистите за сега е добро, с леки оплаквания, леки натъртвания от удари по седалките в общи линии. Се разчитам да поне психологически да преодолеят този стрес и да са на добро ниво. Няма в болница настанени нито футболисти, нито треньори? Значи футболистите нямаме настанени в болница. Снощи бяха приети масажисти и домакина в Пазарджишката болница, беше им оказана първа помощ, имаха натъртвания по градния кош, бяха освободени и днес се придвижват към Петрич. Ние оставаме тук на място в Петрич. По-късно ще се срещнем с футболисти от клуба, които са били в автобуса късно снощи. В емисиите по света и у нас ще ви разкажем още за случката. Благодаря ти, Йорданка Бакалска, за инцидента с автобуса на футболния Беласица Петрич. До 3 години за всички деца в София трябва да има места в детските градини. Това заяви столичният кмет Йорданка Фандъкова по време на инспекцията на последния участък от ремонта на булевард Монтевидео. Повече подробности ще разберем сега от Айше Сали. Айше, кога ще бъде пуснат този участък? Здравейте, така е, намираме се на последния участък на булевард Монтевидео. Освен с нова пътна настилка, той е и разширен. Очаква се той да бъде пуснат в нощта срещу 15 септември. Това е част от стратегията на столичната община за всички ремонти, които се извършват през лятото, а именно до 15 септември, когато бие първият училищен звънец, движението по тях да бъде пуснато. Това е направено вече с булевард България. Предстои пускането на движението и по булевард Асен Йорданов. Ремонтът тук обаче след пускането на движението ще продължи, а именно до изграждането на тротуарите, на велоалеите. Ние се намираме и до една от метростанциите, които ще бъдат пуснати в началото на следващата година. А тук до мен ще бъде изграден и буферен паркинг. Ето още какво каза столичният кмет Йорданка Фандъкова днес. Най-важната задача в последните дни на мен и на целия екип беше да може за 15 септември, както обещахме, да пуснем движението по големите обекти, по които работихме през този строителен сезон. Един от тях е булевард Монтевидео. Тук дейностите приключват. Предстои да започнат след малко последните дейности по износващия пласт асфалт, маркирането и имам увереност, че рано сутринта или по-скоро през нощта срещу 15 септември движението ще бъде пуснато.
Кметът Йорданка Фандъкова коментира и недоволството на родителите, чието деца не останаха, за които нямаше места в детските градини и утре готвят протест. Тя увери, че през следващите 3 години с промяната в наредбите и с всичко, което се прави по план, трябва да бъдат осигурени места за всички деца от 3 до 6 години. Предстои разкриването на повече от 180 групи през тези години. Ето още какво каза. В следващите 3 години ще можем да осигурим места не само за 4 годишните, а за децата от 3 години до 6 години, за всички деца в София. Това е нашата амбиция, тя е реалистична. Това ще се случи и благодарение на финансирането, което държавата отпусна, за да бъдат подпомогнати родителите, чието деца не са приети в детските градини. А по отношение на протестите в столицата, които продължават вече повече от 2 месеца, Йорданка Фандъкова каза, че като кмет винаги е гарантирала правото на гражданите да демонстрират и да протестират мирно. Благодаря ти, Айше Сали, с новините от инспекцията на кмета Йорданка Фандъкова. И тъй като заговорихме за деца, близо 500 лева струва подготовката на един първокласник за първия учебен ден в Русе. Освен задължителните ученически пособия и помагала, семействата заделят средства и за униформи, и за нови дрехи. А тази година родителите предвиждат разходи за предпазни маски и дезинфектанти. Семейството на Невин Мехмедова от русенското село Базън вече е готово с приготовленията за първия учебен ден на своя син Бора. Той ще е първокласник в Националното училище по изкуствата в Русе. Повече нотни тетрадки. Близо 100-120 лева ми излезе всичко. Най-скъпата покупка беше ученическата раница. Тя ми излезе 80 лева. Учебниците за първи клас са безплатни, но към тях трябва да се купят помагала. Близо 50 лева ще бъде сумата за помагалата. В списъка на учениците задължително се включва екип за физическо, а Невин е купила и нови дрехи за сина си. Като прибави и разходите за предпазни маски и дезинфектанти, тя изчислява, че сумата за подготовката на Бора за първия учебен ден е близо 500 лева. А бъдещият първокласник няма търпение да чуе училищния звенец. Аз искам да вече да ходя на училище. Най-интересно ще бъде да се запознавам с децата. В Русенска област училищния праг ще прекрачат 1435 първокласници с 100 по-малко от миналата година. Близо 500 деца крайно са напуснали града заедно със своите родители. Откриването на първия учебен ден за първокласници, петокласници и осмокласници ще стане при строго спазване на противоепидемичните мерки. И към данните за разпространението на коронавируса у нас. 92 са новите случаи с COVID-19. Направените тестове са 2330, което означава, че процентът на заразените остава около 4,1. 17891 са потвърдените случаи от началото на епидемията. От тях 736 са в болница, 12758 са преборили болестта. За последното денонощие са оздравели 8 души, 4 обаче са починали. Междувременно в Великобритания възобновиха тестовете за ваксина срещу COVID-19. Клиничните изпитания на разработката на Оксфордският университет и голяма фармацевтична компания бяха временно на пауза. А причина за това стана нежелателна реакция на пациент. След независима проверка по случая, британски регулатор по лекарствата е потвърдил, че е безопасно тестовете да продължат. Ваксината е една от 9 в света в напреднала фаза на разработка, а интересът към препарата е огромен, особено след успешните първа и втора фаза на тестването му. Съединените американски щати са загрижени за действията на Турция в Средиземно море. Това заяви държавният секретар Майк Помпео по време на кратко посещение в Кипър. Анкара изпрати кораб за проучване за природни ресурси в спорни морски райони, предизвиквайки остри реакции. Майк Помпео пристигна в Никозия в контекста на напрежение в източното Средиземноморие. То беше провокирано от намеренията на Турция да проучва за петрол и газ територии, за които претендират Кипър и Гърция. Американският държавен секретар изрази загрижеността на Вашингтон от действията на Анкара, но призова за намирането на дипломатическо решение на кризата. Страните от региона трябва да разрешат противоречията си, включително за сигурността, енергийните ресурси и морските въпроси по дипломатичен и мирен път.
По думите на Помпео, никой няма полза от повишаването на военното напрежение, освен неприятелите, които биха искали да видят разделение в трансатлантическото единство. Кипър и Съединените щати ще засилят сътрудничеството си в областта на отбраната. Непосредствено преди посещението на Помпео в Никозия, двете страни започнаха съвместно военно учение в Средиземно море. На свой ред Анкара заяви, че ще проведе военноморски стрелкови учения северо-западно от Кипър. Връщаме се у нас. COVID-ситуацията отложи официалната премиера на новия български филм «Пътуващо кино» с режисьор Илия Костов. Екипът обаче направи специална предпремиерна прожекция до потъналата църква Иван Рилски. Пътуващо кино е комедията, която може да те разплаче, казват създателите й. Емблематични лица от родното кино се събират в новата екранна история. Любен Четалов, Катерина Евро, Юрий Ангелов, Миглена Караламбова, Васил Василев Зуека. Дългоочакваната екранна среща с любимите актьори, предвождани от режисьора и сценарист Илия Костов, вече е факт. Какво е това култура? Това е въпросът. На местата заснети ключови сцени от филма направиха и първата среща с публиката. В района на полупразния язовир Жребчево, близо до потъналата църква Иван Рилски. Пред премиерата посрещна публика от Сливен, Твърдица и Нова Загора. В очакване на голямата премиера на следващото издание на София Филмфест и потеглянето на пътуващото кино на родния екран. Както казват създателите, история, в която митът се саморазрушава от великите битови сражения и реалността, винаги е по-различна от това, което ти си иска да бъде или от онова, което се разказва във филмите. В навечерието на православния празник Въздвижение на Светия Кръст стотици вярващи се отправиха към Кръстова гора. Всяка година поклонници от цялата страна, а и от чужбина посещават манастирския комплекс в Родопите в подножието на Кръстов връх. Какъв е трафикът към Кръстова гора, ще разберем сега от Мария Хубинова. Здравей! Добър ден от Кръстова гора. След около 3 часа пътуване от Пловдив до тук, ние пристигнахме безпроблемно, както и всички тези, според мен, хиляди хора, които се намират тук. Голяма част от тях са взели местата си по склоновете в подножието на няколкото храма и параклиси, които са тук в Кръстова гора, още от петък вечерта, както и вчера. Както вие знаете, всъщност Кръстова гора се нарича от доста хора Българската света гора. Аз за първи път съм част от това пътуване на духа и вярата към Кръстова гора. Всъщност това, което хората споделиха по пътя, е, че идват тук с надежда за чудо, за здраве. Какво обаче казаха още те, може да чуете сега. За първа година ли идвате? За трета. И как ви се стори тази година? Трафика? Има ли някакви промени с сравнение с предходните години? Ами за сега трафика е добре. Като цяло предните години сме идвали много късно след обяд и е бил много интензивен. Пък тази година се организирахме по-рано, за да дойдем. Въпреки всичко и мястото притегателно. А според вас защо? Ами защото има много вярващи хора. За първи път идваме. Малко да разгледаме, се разходиме и така. Просто решихте заради деня да го съчетаете или по принцип имате интерес към мястото? Ами за момента с деня да го съчетаваме. И най-вече да се разходиме, да разгледаме това. И навина малко полезна информация за тези, които пътуват в днешния ден и са решили да пренощуват тук, за да посрещнат празника Въздвижение на Светия Кръст Господен. Първия пропускателен пункт е при село Борово. Това е на около 6 км. Там автомобилите се спират през 5 минути и се пускат по 10 автомобила нагоре. Голяма част от трасето нагоре към Кръстова гора вече е заето от автомобили. На 2 км преди този комплекс тук, Света Троица, който е на върха, на 1500 метра над морска височина. Всъщност хората оставят колите си и тръгват пеша нагоре. Как ще мине днешния ден и всъщност какъв е духа на този празник? Символа на това пренощуване тук в навечерието на 14 септември ще ви разкажем в следващата ни емисия. Благодаря ти, Мария Хубинова, за предстоящия голям християнски празник. Акцентите във времето сега ще ни каже Ева Кикиразова. Здравей! Рубена, здравей!
Днес отново трябва да обърнем внимание на високия риск от горски и полски пожари. Температурите в цялата страна остават по-високи от средните за септември. Вятърът се усилва тези дни и спомага за допълнителното раздрастване на пожарите. И за утре това важи като предупреждение. Вече, както виждаме и от картата, за много повече области в почти цялата страна. Бъдете внимателни. Благодаря ти. Гледайте прогнозата за времето с Ева Кикерезова след минути и към една светска новина. Приключи 77-то издание на кинофестивала в Венеция. Златен лъв спечели филмът Номадландия. Големият победител в Венеция е филмът на живеещата в Съединените щати китайка Клои Чжао. В главната роля е Франсис Макдорманд, вдовица, превърнала своя ван в дом на колела. Заради ограниченията за пътуване, актриса и режисьор благодариха от дистанция. Преди Клои Чжао, едва 4 дами са печелили наградата. За мен е чест да следвам стъпките им. Дълбоко вярвам, че човешката природа се нуждае от баланс. Нищо не може да спре желанието ни да разказваме истории по различен начин. Огромна е надеждата ми, че в бъдеще ще има повече жени режисьори. Голямата награда на журито с председател Кейт Бланшет получи трилърът «Нов ред» на мексиканския режисьор Мишел Франко. Венеция се отнася добре с мексиканците през последните години. Да живее Мексико и моля, продължавайте да ни подкрепяте. Със сребърен лъв беше отличен съпруга на шпионин на японеца Киоши Куросава. Много съм изненадан да получа наградата, но също изпитвам и възхита, която не може да бъде описана. Първото подобно събитие в света на киното, проведено в условията на пандемията от коронавируса, премина скромно, с редица ограничения. Организацията на фестивала обаче се оценява като постижение, след като киноиндустрията беше парализирана и тепърва се съживява. Напрежение между феновете беляза вчерашния двубой между Черно море и ЦСКА от футболния ни шампионат. Тереза Ставрева е вече в студиото с акцентите от спорта и с повече подробности за този инцидент на стадион Тича. Добър ден, Румене. Добър ден и на нашите зрители. Както и ти каза, наистина имаше напрежение между феновете на стадион Тича. Всъщност обрата настъпи в почивката преди второто полувреме, когато в сектора на гостите попаднаха няколко бомбички. За щастие пострадали няма, но все пак от ЦСКА излязоха с декларация, в която се обявяват срещу агресията по футболните терени. А иначе, както и ти каза, наистина имаме голяма новина. Кралицата на US Open вече е ясна. Наоми Осака спечели откритото първенство по тенис на Съединените щати, но за всичко това в новините след минути. Благодаря ти, Тереза. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятна следобед!